Край Банско завърши открития чемпионат на страната по топловъздушни балони. В петдневната надпревара участваха екипажи от 6 нации, както и два български отбора. Добрите условия за полети в региона допринесоха за интересния развой на борбата за титлата, като не бе пропуснат нито един летателен ден. Над всички се откри представителят на Украина Сергей Белорусов, който заслужи златното отличие. На подиума се качиха още Андрей Петренко, Русия, и полякът Ежи Чернявски. Осмото място на Росен Касабов е най-добрият български резултат.